И така, предупреждение, че ще излизат на масови протести. Чуйте само. Асоциация на индустриалния капитал в България, Българска стопанска камера, Българска търговско-промишлена палата, КРИП. Цялото това нещо, 1,5 милиона заети има служители, всички тези големи организации. Да, и заплашват с протести, ако не бъде удължен срока на компенсиране на бизнеса заради високите цени на тока. Нали? Така, сега е до края на април, вие искате и след това. Ние искаме... Добри Митев, добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на Нова телевизия. Ние не искаме, ние настояваме компенсациите, които в момента се обединихме в миналия месец за цената на електрическата енергия, да продължат до успокояване на цените на електрическата енергия и до създаването на работещ механизъм за дългосрочност на договори за поносима цена на електрическата енергия, предвидимост и дългосрочност. Как ще протестирате? Говорим за тия договори, но ще има ли протести? Ами ако правителството не прояви национално отговорна позиция, говорим този път за това, да, ще имаме национален протест. Как ще изглежда той? Колко от вашите общо заети 1,5 милиона можете да мобилизирате, за да правите протест? Може ли да е огромен този протест или не може? Може, защото цялата индустрия е на ръба. Прогнозите, че цените на електрическата енергия в пролетта ще спаднат, не се оправдаха. Това прогнозираше българското правителство. Ние предупреждавахме от края на лятото на миналата година. Сега имаме и война, която допълнително допринася за това цените на енергията да бъдат изключително високи. Дайте в конкретни примери. Дайте примери с сметки за ток, които са шокиращи и които наистина ви изправят вас бизнеса. Или пред протест, или пред фалит, или не знам, или пред помощ наистина от държавата, за която настоявате. Сметките за електрическа енергия при 95% от българските компании са два пъти и повече по-високи от миналогодишните. Дайте пример с ваша сметка. Сметките на Българска стопанска камера за електрическа енергия са над два пъти по-високи от това, което беше миналата. Колко са били и колко са сега? Ми при цени около 3,5-4 хиляди лева за същия период на миналата година, сега са 10 хиляди и 11 хиляди. За колко голяма сграда е това, да? Това, което ние ползваме, около 1600 квадратни метра, около 40 служителя има в сградата, осветление и климатизация. Офис. Сграда. А компенсации сте получили, нали така? Да, това е, да. След компенсациите, реалната стойност, която ние заплащаме, е два пъти и половина по-висока от миналогодишна. Колко ще струва, ако се съобразят с вашите искания? Дали искате нещо, което е възможно да се отдели и да се даде като средства за подпомагане, или сумата е огромна и няма как правителството да я отдели за допълнителна помощ? Дори не трябва да говорим за подпомагане. Това е ресурс, който беше иззет от българските предприятия. Ние тези средства сме ги платили, те са в наличност в касите на производителите на електрическа енергия. При средна цена на микса, в зависимост от това дали се ползва фонд сигурност на електроенергийната система или не, стойността на електрическата енергия като микс е между 150 и 180 лева, с включена печалба на тези дружества, инвестиционните разходи, да, на 1 мегаватт час. А цената на борсата ден напред, средномесечната, в момента е около 400 лева. Нали разбирате за какъв огромен ресурс, който ние сме заплатили, надплатили. Ние настояваме част от тях, не всичко, да бъде възстановено, да бъде компенсирано на индустрията, за да продължим да работим, за да не се повишават жестоко цените, защото потреблението се свиват. Хората и тази цена отива в крайната цена. И ние лъжим хората. Цената на битовия ток е поносима, а в същия момент тази цена обаче се пренася във всички стоки и услуги, които хората плащат. И какво плащаме си през цените в магазина? Да, разбира се. И това е за тези, които могат да продадат стоките си и услугите. Но има компании, които не могат да пренесат цялата стойност на електрическата енергия, защото пазарът не може да поеме тази цена. Не може да си я позволи потребителите. Хората вече нямат средства. Ограничават изцяло своето потребление. И ще потъне цялата ни икономика. А тези средства са налични. Те всеки месец постъпват в касите
на производителите на електрическа енергия. И ние не искаме да им вземем всичко. Напротив, искаме те да си получат справедливата цена за произведената енергия, да имат печалба, да има средства за бъдещи инвестиции. Останалото искаме да бъде възстановено. Ние не искаме дори средства от българския бюджет. Не искаме средства от търговски дружества, от търговци, на които сме надплатили в пъти електрическата енергия. За да не потъва бизнеса и за да не се надуват цените за нас, потребителите, какво стана с тази идея за общи търгове и съответно по-ниски цени на тока? Преди месец, на 14-ти, имахме среща с премиера, с вице-премиер и министър на икономиката и индустрията, с министъра на енергетиката. Тогава разговорът беше в посока в края на месец март да се сформира работна група, в която да участват освен представителите на икономическите оператори, Министерство на енергетиката, Комисията за енергийно и водно регулиране. Средата на април сме имали такава работна група? Не. Не? Не. А. Няма такава сформирана, поне ние не знаем, не сме поканени, нямаме информация дали въобще има. Предполагаме... Това е повод, сте още по-ядосани. Кажете ми, правили ли сте някакво изчисление, защо толкова български фирми ползват скъпия, този сегмент, както се нарича, ден напред? От днес до утре ми звучи това. Защо не си купите, както правят в Германия повечето бизнеси, много-много дългосрочно напред във времето? Токи да ви е по-ефтин. Защо? И да не плачете, че е скъп. Защото няма такива опции на българския пазар. И на борсата не съществуват към момента такива опции. Тоест не можеш голяма да си купиш дългосрочно да. Ток, за да ти е ефтин. Да, точно така. Има 633 000 небитови потребители на електрическа енергия. И тук не говорим само за бизнес. Тук говорим за и обществения сектор, училища, детски градини, социални домове, болници. Искат, ама няма възможност. Не, няма никаква такава възможност. И ние търсим и искахме заедно с правителството да намерим точно този механизъм, по който да имаме дългосрочност на договорите, прогнозируема цена, достъпна цена. В Европа съотношението е около 20 към 80%. 20% пазар борса ден напред, да, около 80% дългосрочни договори. Нас е обратно. Чувствате това, което казахте, протести иначе. Благодарим ви много за участието. Благодарим ви. Ние продължаваме.